И здравейте! Тук сме поредния епизод. Днес ще ви покажа как да си изтеглите Real Boxing безплатно. Отивате в Замунда. Не знам какво ми става на мишката. Ето, оправи се. Торенти. Не се оправило. Не знам какво е. Пак такова. Намигва. Не знам, до сега не ми е ставало това. И пишете Real Boxing. Намирате я. След като я изтеглите, ето го файла. Като го изтеглите, го краквате с Diamond Tools. Сега влизаме в Steam. Като вече сте я кракнали в Diamond Tools, можете да играете и без Steam, само че не можете да играете мултиплеер. Затова по-добре да си я кракнете в Steam. И влизаме в Steam. Ето. Има някакви нови оферти днес. Добре. Добавяне на игри. Добавяне на игра, която не е от Steam. Търсите тук Real Boxing, намирате и готово. Ще си сложим Minecraft, не знам какво ще стане. Не съм пробвал да слагам такава игра. Ето, League of Legends. До сега не е ставало. Ето, игра и Team Fortress и Happy Wars. Тя е много интересна игричка. Казвайте ми на какво да играя, на какво да снимам. Да ви показвам как се инсталират разни неща. Имам и StarCraft, ако искате да играем. И това беше от мене. И чао!